Умолявам те, баба Вуна, гледай си сценария. Умолявам те, баба. Айде, айде, баба. Дойдох да кажа, влага реки, да пинем. Баба е правила сливова. Ето, нека се почерпи. Сливова е. До кога ще учи? Давай нататък, карай. Чакай, бе. Нека се почерпи. До кога ще учи? Пошла съм да ти видя, бе, баба, бе. Умолявам те да излезеш и да си свършиш работа. Почвам, да. Аплодисменти за господин Трифонов. Това е баба на реки. Сливова! Така се обърлуши, бе. Дери по-така. Да ни дигни. Добре, искам да кажа, като ще спираш или ще почваш с...